Добре, значи... Не знам, къде точно трябва да седа. Изсипах се. Много съм тъп, брат. Честно на телефона се зарежда. Нека да отпускам нещо. Тук съм. Ростиславе. Кой е? Ой-ой. Бах ти просто като Руссо. Значи Кой стъка се това оригнаше, машина. Не стига, че Ориган има и стратона зели мене. Между другото. Това не бях аз, виж, маска. Аз тебе чух. Моите кеси направо змията за разтресе. Бах, тази джаба. Ко? Ко? Това вече го. Тя ти баха майката, Боби. Мале, Боби... Нека те баха майка. Празно. Мале, Боби... Нека те баха майка. Насрах се. Ти проти... Пак откъде дойде, бе? Actually, няма да... Там. Това е но. Аж бе. Legion Mask, где он? No. Бождаре! Сраса! Но се спираш вече, маняк. Да, не се докато да купим глупостите, Павеле. Абе, бе. Господа. Абе, бе. Кой? Не падай, не падай. Патката е много ясно, брат. И Андрей, той. Майко мила.